Машини, привет! Нека се захващаме с специалните методи, за които ви обещах в последния урок. Така, нека видим какво е това метод. Методите са основна част от програмирането. Те ви позволяват да организирате кода си в по-малки управляеми части. Така. На практика метода ви е парче код, което се използва доста често и затова вие го изкарвате като отделен код, за да може да го извикате после, когато ви е нужен. Примерно, ето тук да видим ада. Примерно тук добавяме две числа. И знаем, че винаги когато получим едно число и друго число, трябва да върнем техния резултат. И за това си извикваме едно методче. Правим си едно методче int add, който получава две числа. Ето виждаме int a и int b. И казваме, че това връща стойността на двете числа. Методът е блок от код, който изпълнява конкретна задача. Методите могат да приемат вход от данни, както видяхме тук с int a и int b, и да връщат резултат или да извършват действие. Да връщат резултат или да извършват действие може метода да ви е void или да ви е от някакъв тип. Нека погледнем какво е това void и какво е това някакъв тип. Правим си едно project тук. Console app. Така, нека видим сега какво е това void метод. Ето сега, ако погледнем този add, можем и него да си напишем. Айде, той ще е първи. Int add int first int second. Така. Ето какъв е синтаксиса на метода. Казвайте какъв е типа. Типовете могат да бъдат както всичките променливи, които знаете. Int, double, string, char, bool и така нататък. Или е тип като variable, или е void. Какво е това void? След малко ще разберете. Вижте сега. Когато направим метода int и не напишем нищо в кадравите скоби, то ни дава грешка и ни казва кодът ти няма return value. Когато направим метод с даден тип, който не е void, той задължително трябва да връща някаква стойност. И тя стойността трябва да бъде от този тип, който сме направили метода. Което означава, че в момента не мога да върна някакъв стринг. Защо? Защото съм направил метода int. И за това трябва да върна някакъв int, какъвто и да е. Дали ще е това число, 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 няма никакво значение. Просто трябва да върна някакъв int. А за да работи по начина, който искаме, трябва да върна точния int, което означава, че трябва да върна first number плюс second number. Ето и сега всичко е перфектно. Нищо не свети. Ето, имаме тип int. Това е името на метода. Методите винаги започват с главна буква и след това с CKML case. Примерно first number, add numbers in sum. Ето. Всяка следваща дума започва с главна буква. И тук вече му даваш колкото искаш числа, аргументи, чарове, стрингове и така нататък. В зависимост от дали ти трябва наистина, в нашия случай не ни трябва. Кръставам си го това add и сега мога да си направя, щом това ни връща int, мога да направя така, че да запазя стойността, която ми връща add. Ето така. Add. Така. И тук да му кажа 5 и 6. Така. Много странно ми светеше. Сега всичко е окей. Ето. И сега му казвам, искам да ми извикаш ето този метод add с 5 и с 6. Дайте да сложим един breakpoint. Пускаме приложението. Пускам грешното. Така. Метод. Setup Startup Project. Така. Дайте да видим сега какво случва. Цъкаме в 11 и виждам, че от тук, от 6 ред скочихме на 10 ред. Окей, супер. Дайте да видим какво се случва тук. Ето имаме 5 и 6. Подали сме петичката и шестичката и сме ги запазили в first и в second. И след това казваме, искам да ми вземеш сумата на това нещо и да ми го върнеш. Окей. Ето, връща ни 11. И сега, нека видим какво имаме в sum. В sum имахме 11. Нека направим и така. Пускаме го пак. Така. И ето, че в sum имаме 11. Защо? Защото 5 плюс 6 е равно на 11. Сега, ако направим примерно second sum, и му напише тук 33 плюс 7.
Така. И си оставя брейкпоинтчето на същото място. Стартирам и виждаме, че sum ни е 11, second sum ни е 40. Точно за това се правят методите. Защото вместо навсякъде да пишем, добре, сега искам тук да ми вземеш 5 плюс 6, долу пък искам да ми вземеш 33 плюс 7. Затова го изкарваш като метод и можеш да извикаш методчето с различни стойности. Нека видим сега какво е това void метод. Void метода не ни връща никаква стойност, което означава, че няма return. Ето, пишем си void, примерно, какво ще прави? Ще принтва сумата, принца. Така, и му казвам, искам метод, който е void и който се казва printSum. Също така искам да получа някаква сума, иначе няма как да я взема. Добре, printSum. Сега копваме си името, така, казваме printSum и тук му подавам единия път sum. Другия път искам да му подавам second sum, точно така. И в printSum какво искаме да правим? Искаме да принтираме на конзолата сумата. Можем и така да направим. Така, примерно sumIs. Така. Пускаме на конзолата, така. И получаваме sumIs 11 и sumIs 40. Ето, значи и този метод си работи точно както сме искали. Сега, за да не се объркате, ще кръстя това нещо по различен начин. Тук по принцип си има scope. И това означава, че този sum, ето този sum, не влияе по абсолютно никакъв начин на printSum. Просто тук подаваме тази сума, нали, променливата sum, и затова ни изписа sumIs 11. Това мога да го кръстя както искам. Мога да го кръстя хикс. В смисъл няма никакво значение. Това е различен скоп. Ето, сега примерно като го кажа хикс, ще се случи същото нещо. Изписване 11 и 40. Не дейте да се обърквате. Няма никакво значение. Променливите извън скопа на метода нямат никакво значение. В смисъл, какво имам предвид, ако го кръстя това sum, това sum няма да има същата стойност като ето това, ако не му го подам. Примерно и тук му казвам sum. И сега няма да подам тази сума. 11-ката няма да я подам. Пускам приложението. Вътре в printSum сме и сумата ми има стойност на sum2. Защо? Защото аз подавам sum2 на метода. Това е различен скоп. Така го запомнете. Добре. Ето така си го оставяме да не се обърква никой. Така, значи, разликата между void и всички други типове е, че void няма return, както виждате, а другите имат задължителен return. Нека направим сега един string. Примерно искаме да комбинираме две думи. String, combine и сега получаваме един string, примерно first и тук си получаваме string second. Добре, до момента всичко е точно. И сега какво искаме да направим? Искаме да комбинираме двата стринга, примерно с едно спейсче и да ги върнем. Ай си го направим в различен стринг. Примерно combined string. Окей. И му казваме почти това нещо, само че искаме едно спейсче да сложим помежду другото е така по средата. И какво се случва? Дава ми грешка. Защо? Казва ми какво правиш. Няма return value този метод. Значи е грешен. Добре. Щом няма return value, веднага му давам. Ето го combine string. И дайте да закоментираме тия неща. Ай, ще ги закоментираме така. Щем, примерно, F, за да не се обърква никой. Отново, console, readline. Добре. След това, от first, после last си четем. Ето. Четем си last и след това си извикваме как го кръстихме този метод, combine. Добре. Combine, така. И ми казва, ето, трябва да ми подадеш два аргумента. Единият е string, който ще го кръстя first и другия е string, който ще го кръстя second. Добре, щом си казал, го правим. Давам ти first, давам ти second и всичко е точно. Пускаме и сега начака да му дадем два стринга. Hello world. Така, виждаме, че нищо не се случва. Защо нищо не се случва? Защото то ни връща стринга, обаче ние не правим нищо с него. Примерно, ако това нещо го сложим в console writeline, ето по този начин,
и му кажем, извикай ми combine метода с first и с last. Пускаме го, даваме му hello и после му даваме world. Така и виждаме hello world. Перфектно, точно това, което искаме да се случи. Дайте да го дебъгнем сега. И примерно още един път си го извикаме с Today is Friday. Днеска е най-готиният ден от седмицата. Така, пускаме. И сега даваме му тук отново Hello World. Hello World. И така, виждаме, че сме на 17 ред. Конзол WriteLine си седи. И сега, преди да изпишем каквото и да е на конзолата, ние трябва да вземем някаква стойност, която да изпишем. Което какво означава? Като цъкна F11, слизам в метода. Ето, получаваме first, hello, second, world. Добре, комбинирам ги, ето. И след това връщам комбинирания стринг. И чак тогава вече изписвам на конзолата. Ето. Сега тук ще се случи абсолютно същото. Влизаме вътре. Today is Friday. Ето. За момента няма нищо изписано на конзолата. Хоп, хоп. Цъкаме F10 и вече имаме изписано конзолата Today is Friday. Добре. Надявам се да сте го разбрали това нещо. Void методи, методите могат да приемат параметри, които позволяват да работят така. Казват ви, че могат да работите с аргументи и ви казват, че void не връща стойност. Добре. Методи и задачи. Айде та. Създаване на метод за проверка дали число е четно. Добре. Дефинирайте метод isEven, който приема едно число от тип int. Айде да правим тази задачка заедно. Е така. isEven exercise. Така. Дайте да си прочетем отново задачката. Дефинирайте метод isEven, който приема едно число от тип int. И връща true, ако числото е четно, и false в противен случай. Щом връща true или false, какъв метод трябва да си направим? Точно така. Bool. Не трябва да е void, защото ни връща стойност. Не трябва да е int, защото ни връща true или false. Добре, казваме му bool. Методът трябва да се казва isEven. Добре. И какво казаха също? Който приема едно число от тип int. Добре. Num. Така. И сега. И връща стойност true, ако числото е четно, и false в противен случай. Добре. Значи какво мога да направим? Мога да му кажем най-лесният начин, който най-вероятно се ще, примерно num. Проверяваме дали е четно. Ако е четно, искаме да върнем true. Чакайте да видим какво свети тук. Ако num... Окей, аз съм объркал знака. Доста си шашнах. Добре. Ако това е така, искам да върнеш true. Else, искам да върнеш false. Добре. Всичко е наред до момента и ни казва окей, това мога да го изпълним, ни казва. Добре. Извикайте метода isEven с isEven 4. Добре. Console WriteLine. isEven. Подаваме му една четворка и задачката беше толкова проста. Така, пускаме го и виждаме... окей, добре, видяхме true. Добре, пуснал съм правилната задачка. Супер. Ето, примерно, сега ще го извикаме с 2. Ще получим true, false, false. Ето така. Дайте да видим дали е правилно. True, false, false. Четно, нечетно. Супер! Добре, как можем да съкратим още повече задачката? Мога го направим на един ред даже. Return num дали е четно. Пускаме отново задачката и виждаме, че работи перфектно. Добре, това беше за днес. Разбрахме методите, защо ги ползваме, защото са парче код, което се преизползва, така ни съкръщава кода, доста по-сейф е. Разбрахме каква е разликата между void. Какво беше специфичното във void?
точно така, че не връщат нищо, нали, нямат return, а какво е специфичното на всички други методи, че задължително трябва да върнат стойност. Задължително. Получаваме си аргументи и това е цялата философия на методите. Методите са доста готини, доста се използват. Ето, научихте как да използвате, параметри, защо са важни, организират кода, повторна употреба, не пишем едно и също нещо 200 пъти и ще подобрите четимостта на кода изключително много. Следващия път ще разгледаме за масивите и какво са това масиви. До следващия път!